Чакайте, че това видео трябваше да го изтривам. Това видео, гейминг видео, пак ще играем Roblox. Аре, ела, включи след мене. Ще играем на бабичката. На другата куки. Ударих се и така. Ако ми видиш аватара пак, казвам ти, направо съм кажа, че аз съм трол. Я, къде си? Защо пак си така? Аз се виждам отвътре. Чакай меня. Уей. Аз гледах такова видео на Амелка Карамелка и ония Леон я беше излагал да... Прибех се! Wait me please, wait. То аватара е по-голям от кравата. Ами, сигурно няма да минаваш паркурите. Ага. Сигурно ли си? Някой паркури. Добре, да мина тоя. Все още мога да влезна в първи човек UK. И аз мога. Аз го изключих първи човек, но все още мога да влезна в него. Скоча ли? Абе, луд ли си? Не знам какво това е. Имаше стълба. Не ги видех. Абе, брат, ето я. Видех. Умрех. Капа на такова малко разстояние. Да, знам. Бра. Панах, защото не мръдах. Вижте какво ще стане. Дек. Пас. Хайде, дек. Ти каза дек! Пас. Я виж. Пас. Добре. Баба Куки е за теб. Ма защо си пред мене, бе? Чакай малко. Чай, че от тебе нищо не мога да видя. С фяпът. Мале, Куки, баба! Не зад мене. Що е толкова бърза и червена? Защото е домат. Защото е ял. Защото е яла много дома. Майко. И ако мраната, съм супер гей. Аз вече го минах. Аз вече не. Не умирай. Къде си? Я го мина толкова бързо. Така? О, не бе, брат, зачем это сделавала? Хора, ако искате още тъпи гейм видеа, тая мацка грозна беконка ма пресрещна. Здрасти, ма! Да пише ли hello, като умра? Не, няма да ти види чата. Аз в Blockhaven си пиша с хората. Hello. Даже си намерих един българин приятел. И си пишехме, аз заправих на Танос и си писах с Намгю, или Гихон беше, не помня. Гухон. Да. И ти къде си? Аз съм на преждата. Виждам те. Майко. Преждата! О, мога как не умрех. Майко. Спаси ми живота. Майка ти не е в тайка. Майко, там е ще. Абе, то ни от тебе нищо не се вижда. Ако умра, ще умра. Айде. Ако умирам, да умирам. И това всеки път, кога... О, тук трябва да и правим състезанието. Тук съм я била няколко пъти. И те знаеш, всеки път, кога се губа? Тони, не те виждам от тебе! Тая кучка ме победи! Тя е след мене! А моята е пред мене! Моята е след мене! Айде, почти я победих! О, аз победих моята преди малко време. Тя е толкова забавна, че ще направо гол. Ами аз вече съм пред